Сега в група ли ще е по-добре, индивидуално ли ще е по-добре за мен, как ще си постигна целите? И ти си задаваш този въпрос. В това видео ще ви отговорим и ще разнищим тази мистерия, кое е по-подходящо за теб. Здравейте, аз съм Мони, вие сте в канала на Езикова академия Олимпия и в това видео ще разнищим тази мистерия около това, кое е по-подходящо за вас. В група или индивидуално, в група с приятели да открием или да сме по-концентрирани единствено и само с учител и всичко да бъде единствено и само за нас. Сега ще разгледаме и двата вида, ще изборим плюсове и минуси, за да може вие накрая да сте сигурни какво да изберете за началото на учебната година. Нека започнем с ученето в група. Ученето в група е изключително подходящо за хора, които обичат да са обградени с други хора и обичат взаимодействието и съвместната работа. Но нека сега да кажем плюсовете и минусите на ученето в група. Плюсове. Плюс номер 1. Мотивацията е по-голяма. Всъщност, виждаш и около теб какво се случва с останалите хора в групата и по този начин се мотивираш и ти да продължаваш напред. Друга положителна страна, друг плюс е това, че с повече хора може да станат много повече различни интерактивни и ролеви игри и по този начин упражненията са много по-интересни. Следващ плюс е, че всъщност не пада цялата тежест изцяло и само върху теб, защото всъщност все пак се обръща внимание и на останалите хора и по този начин ти имаш възможност или да си починеш, или да помислиш и да размислиш. Както обичам да казвам, винаги въпросът, който е зададен на другите, е по-лесен от този, който е зададен на мен. Друг плюс е възможността да чуеш различни акценти, да се убедиш, че всъщност всеки е различен, говори по различен начин, но накрая резултатът е един и същ. Разбираме се с околните. Друг плюс, който не е маловажен, това е финансовата част. Една идея е много по-достъпно, отколкото индивидуалното. А в Езикова академия Олимпия най-големия плюс на групите е, че нашите групи са бутикови, до 6 човека най-много, за да може да има индивидуалното отношение към всеки един от учениците, независимо от това дали са в група и да не се почувстват пренебрегнати. Няма значение дали е на живо или онлайн, не правим компромис с тази бройка. Хайде да разгледаме и минусите, като всяко нещо си има и минуси. Един от минусите на груповото обучение е фактът, че графикът е строго позициониран, той не подлежи на промяна. Какво имам предвид? Тъй като групата започва на дадена дата и приключва на дадена дата, ако ти се наложи да отсъстваш, часовете не могат да бъдат променени, тъй като няма да се промени цялата група и графика е заради един човек. Плюсът на онлайн часовете в група при нас в Олимпия е, че пък когато отсъстваш, има записи, които можеш да изгледаш след това, но и учителят си записва абсолютно всичко подробно, така че не се притеснявайте, когато и да отсъствате в Олимпия, има възможност да наваксате с изпуснатия материал. Друг минус на групата, ако можем да кажем, че е минус, това е темпото, защото темпото е общо. Обичам, малко е като в планината, темпото горе-долу се ръководи от по-бавните ученици. В Олимпия се стараем да поддържаме златна среда. Какво означава това? Да е средно темпото. Нито прекалено бързо, нито прекалено бавно, за да може абсолютно всички да се чувстват комфортно в групите. И сега хайде да разгледаме и индивидуалното обучение с учител. Плюсове и минуси.
Индивидуалното обучение е за теб, ако си индивидуалист или имаш кратък срок за постигане на дадени цели. Доста често се случва, от работа ти изискват квалификация някаква, да си покачиш нивото и трябва за по-кратък период това нещо да се случи, или пък обратното, искаш лека по лека нещата се случват и да не се съобразяваш с график, часове и с темпо на други хора. Това е най-подходящо за теб и освен това е доста по-гъвкаво. Случва се в дни, часове, съобразени с теб само, а не с други хора. Хайде сега да разгледаме плюсовете. До всичко това, което изредих всъщност, са плюсове. Имаме си индивидуално изградена група, изградена програма, график, темпото е съобразено само с теб, може да бъде по-бързо, по-бавно и всичко е съобразено с твоите нужди, което е огромен плюс за хората. Друг плюс, освен това, че нямате стандартен график, т.е. все пак може да има някакви промени и ако се наложи да се промени часа, това няма да се отрази на теб, защото ще съобразим с теб. В Олимпия се съобразяваме винаги с нуждите, хора сме, винаги влизаме във вашите обувки и ви разбираме и отваряме една скоба и винаги се надявам и вие нас да разбирате. Тук, разбира се, напредъка може да бъде и една идея по-бързо, но може да бъде и по-бавно, не се знае. Хайде да видим и минусите на индивидуалното обучение. Не си в груп, всичко пада единствено и само върху теб като темпо, граматика, упражнения, разговори. Няма я възможността за толкова различни ролеви игри, защото ти ще бъдеш само с твоя учител, т.е. ролевите игри и диалозите ще бъдат само между вас двамата. Другото нещо е, че казваме, че плюсовете са, че може по-бързо да стане напредъка, но понякога може да бъде и по-бавен напредъка, защото човек се отпуска, не бърза, с никого не се съобразява, понякога се отпуска, не пише домашно, защото само учителя ще го разбере, имаме го този момент, няма значение от възрастта и затова може би нямаш този стимул, мотивация да напредваш по-бързо. Тук отварям скоба, винаги си зависи и от хората. И другият минус на индивидуалното обучение, разбира се, е по-високата цена. Логично е. Един учител е само и единствено за теб. Това се отразява и на цената. Какво бихте избрали вие? Работа в екип с повече хора или индивидуалисти и да бъдете с конкретни цели, бързо темпо и всичко се съобразява само с вас? Кой е вашия начин? Кое е по-подходящо за вас? А пък, ако вече сте решили и знаете какво искате, края на септември стартират групи в Олимпия по английски, немски и гръцки език, а индивидуално може да започнете до седмица след като се оговорим и приемете нашата оферта. Така че, ние сме на среща. Мейла и сайта са в описание. Учете езици, усмихвайте се. Аз бях Мони, съосновател и преподавател в Олимпия. Благодаря, че останахте до края на видеото. До нови срещи тук в канала ни и не само.